Когато си беден, когато си слаб, когато трепериш за къщето хляб, когато в живота ти кой както свари, подлага ти крак и ти удря шамари, не дей се отчаива, не дей се надежда, не си позволявай да губиш надежда, защото макар да е живо злото, в живота все пак побеждава доброто. Дами и господа, тази вечер ние ще ви наричаме приятели, защото гости на този концерт няма. Тук всички сме събрани в едно цяло, обединени в битката за едно момиче. Не е важно какви са имената на момичетата, на които трябва да се помага. Защото ние просто трябва да се обичаме и в тази наша голяма любов помежду ни е същинския смисъл на съществуването ни. Нашето момиче в този миг не може да гледа концерта, защото е в болница. Но днес има толкова много положителна енергия в залата, толкова много загубени билети на хора, които просто ги заплатиха и не влязоха, за да дойдат останалите. Че аз и моите асистенти разбираме колко вълшебно е да застанеш пред една такава публика. Това не е обикновен концерт. Това е събитие, което символизира любовта между нас. А смисълът е живота. Сега ще ви представя двамата. Това са Христо и Илей. Те са ученици от 6-ти Б клас. Същия 6-ти Б, който трябваше да завърши 5-я тази година. Но не успя. Защото понякога съдбата ни подлага крак. Ние се спъваме и падаме. Не винаги може да се изправим сами. Понякога е толкова трудно, че ти се иска да крещиш, че не можеш да продължиш повече и не го искаш. Тогава е толкова важно някой наистина да ти подаде ръка, да ти каже, че има утре, че има смисъл, че те обичат и да повярваш. Когато повярваш, може ли да оставеш? Аз знам, че освен нас, тази вечер в залата ще бъде и Бог. Не може толкова много хора да се съберат на едно място, да дойдат толкова участници в програмата, които нито веднъж не попитахме защо или как. И той да не ни чуе. Затова да започваме. Заради петия тази вечер искаме да има усмивки. И никой да не си позволи в тази зала да бъде тъжен. Защото само нашата радост и нашата позитивна енергия ще накара Петя да живее. А сега Христо ще ви каже с какво ще започне. Днес в нашия концерт ще открият детски танцов състав при Народно читалище Април Паузов с хореограф Борислава Иванова. От Илея и Христо, хубаво вечер.
нация има своите специфични качества. Едно от най-хубавите качества на нас, българите, е човечността. По особен начин ние сме научени да разбираме другите и да сме готови да им помагаме. Независимо къде се намираме, тук или някъде далеч по света. Затова сега една много българска песен ще постави началото на днешната концертна програма. Тя ще бъде изпълнена от чаровната Анна Христова. Няма да ви казвам песента, защото едва ли има човек, който да не я разпознае. По-скоро ще благодаря на вокалната педагожка на Ани, госпожа Ценка Горалова, която дойде днес тук в Габрово, за да бъде с нея, с нас и с Петя. Възпитаниците казаха категорично, че ще участват в този концерт.
Е, малко е страшничко на фона на големите артисти и изпълнители да се появиш на сцената. Може би не си още чак толкова добър като изпълнител. Но за това пък смятам, че малките от веселите габровски плащета на училище Ранко Сирек, заедно с Василка Петрова и техния корепетитор Милена Пенева, сега ще ми се радват. Thank you.
от училище Райчо Танолев, който ще извири песен на Скорпионс с преподавател Пламен Ризов.
от 5-я клас към училище Ранко Сидек, които ще изпълнят Весело хорце с тамбура и гадук. Thank you.
настъпват истински професионалисти. Сега имате възможност да се убедите, че в това училище и гостите, които идват тук, са почти завършени изпълнители, което прави чест на тях, на техните преподаватели. Сега ще ви представя и много талантливи момичета, които са от танцова школа Лиана. Те пристигнаха едни от първите, може би са едни от най-многобройните и най-ентусиазираните днес. Главен художествен ръководител на Лиляна е Лиляна Пантелеева, а репетитор Искра Симеонова. Хайде сега да видим малките Лиляни.